Малко по-широк отговор, за да влезете в това какво е било мнението ни през годините. В началото аз също смятах, че е целесъобразно да има летище до Стара Загора. Тогава направих много срещи, включително работихме съвместно и с архитект Беров в тази посока. Докато не дойде министър Папазов 2014 година, за да ни го каже откровено, проверете, това летище не може да бъде. Аргументацията съвсем накратко ще я повторя, защото първо, пистата не отговаря на изискванията. Пистата такава каквато е, не може да отговори на изискванията за летище. Това означава пистата да отиде на юг от село Загоре. Първо. Второ, пистата подлежи на изцяло тотален, то не е рехабилитация, то е изграждане на нова писта. Защото като характеристика товароподемност, товароносимост, тя не отговаря на изискванията. Тук не могат да кацат и да излитат най-тежките самолети. Докато на летище Крумово, на Пловдивското летище, аз съм виждал Антей пълен с военна техника да излита. От тук Антей не може да излети. Следващо, има празни слотове на летищата в Бургас и на летище Пловдив. При положение, че има празни слотове, т.е. времеви отрязъци, в които могат да бъдат използвани за карго полети, никой няма да даде 800 и по други оценки до 1 милиард и 200 милиона долара за изграждането на ново летище. С пускането на експлоатация на амбицията на Турция летище Севиха Гюбчен да бъде най-голямото в света, ние просто няма как при две летища свободни слотове до нас и турското летище да бъдем конкурентно способни като карго дестинация, като карго летище. А ако говорим за пътническо летище, какъв е смисъла да кацнат в Стара Загора, за да отидат до Бургас, евентуално до Пловдив, при положение, че ще могат спокойно да кацнат и там пътниците. Затова считам, че не бива просто да се поставя въпроса за летището. Размътваме хората, хората не могат да бъдат специалисти. Да, хубаво е да има летище, но е невъзможно. И последно, ако все пак тук се направи летище с показателите, за които говорим, целият трафик ще мине над град Стара Загора. Можете да проверите как се чувстват софиянци, които са от северната страна, там където има форсаж на самолетите, за да набират височината.